жестоко оспорвана битка за това кой ще вземе най-много милиони за 2023 година. И никога, никога, никога няма да познаете кой взима първото място. И мисля да му пратим НАП. Аз нямам доверие на мъж без корем. Смятам, че е неморално. Днес ще ви разкажа за къщите на 10-те най-високо платени актьори в света за 2023 година. Номер 10 в класацията, но номер 1 в сърцето ми, моят любим Дензел Вашингтон и неговата къща за 10 милиона в Лос Анджелис. Изключително красива, приятна къща. Бих казал, че е Spanish Colonial Revival. Вътре Дензел трябва да поговорим, защото има място за подобрение. Има. Къщата ти, Дензел, не е никак лоша и приходите ти за миналата година също. 24 милиона долара и си на 10-то място. Представи си другите колко изкарват. Всъщност Дензел е изкарал над 100 милиона само от актьорските си хонорари. Един от най-успешните актьори в историята. Също така, доколкото съм чувал, за мое съжаление, не го познавам лично. Изключително добър, честен, доблестен човек. Топ. Топ, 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 топ актьор в моя списък. Номер 9 за 2023 е Бен Афлек със своите скромни 38 милиона. Младоженеца, даже не знам дали е младоженец или младолюбец, не знам дали се ожениха с неговата любима Джей Ло, но младата двойка, която всъщност не е въобще млада, Джей Ло, колкото и да не и личи, е на 50 години. Как не те е срам? Младите гълъбчета влюбени са купили своето любовно гнездо, това уникално, уникално имение, срещу скромните 60 милиона. Къщата им има, забележете, 12 спални и 24 бани. Гараж за 12 коли, баскетболен корт, падал корт, фитнес, боксов ринг и спортен бар в къщата. Номер 8 в класацията е Джейсън Стейтън със своите 41 милиона долара приходи от актьорски хонорари. Джейсън Стейтън си е похарчил разумно парите в тази много красива къща в Лос-Анджелис. Много е хубава, много е минималистична, даже има леко така женствен вайб в нея. Обратното на това, което очакваме от този здравеняк Джейсън Стейтън, който бил нисък. Според списанието Architectural Digest, фитнеса в къщата на този здравеняк, който бил нисък, е по-хубав от най-модерния фитнес на Equinox, който е най-престижната верига фитнеси. Ако не знаете, гледайте ми видеото за 5-те най-красиви фитнеси в света. В жестоко оспорвана битка за това кой ще вземе най-много милиони за 2023 година, влиза и Леонардо Ди Каприо със своите отново 48 милиона. Лео, който според мен е новия Джак Никълсън, не за друго, защото е абсолютен бухем и за разлика от Джейсън Стейтън, вероятно дори не знае какво е Equinox и най-вероятно не е стъпал в фитнес, освен ако някоя роля не го изисква, което аз лично адмирирам. Браво, Лео! Не може да грубуваме на тези железа, които трябва да дигаме нон-стоп в фитнесите. Трябва да има и натурални мъже, естествени, с кореми. Аз нямам доверие на мъж без корем. Смятам, че е неморално. Докато проучвахме имотното състояние на горкия Лео, установихме, че той има може би над 10 къщи. Но днес ще ви разкажа за Blackmore Cay, къщата, която се намира на неговия личен остров. Острова, който Лео е купил със свой приятел имотен девелопър, всъщност планират да го превърнат в екоризорт, но за момента единственото нещо, за което виждаме, че има архитектурен проект, е грандиозното имение на Леонардо Ди Каприо. На номер 6 влиза първото ни дамско присъствие в нашата класация за къщите на 10-те най-високо платени актьора и това е самата Дженифър Анистън, която за 2023 година е взела 42 милиона, ако не се лъжи, изцяло от нейния хитов сериал The Morning Show по Apple TV. Дженифър ни показва своята калифорнийска мечта. Къщата е истинска мечта, за която Дженифър казва: "Sexy is important, but comfort is everything." Къщата е предимно с естествени материали, полиран бетон, много килими, уникални гледки, уникални прозорци, невероятна красота, страхотна архитектура. Браво, Дженифър! Много интересно, като проучвахме имотите на всичките в нашата класация, следващия от които е Мат Дейма с неговите 43 милиона приходи за 2023 година, установихме, че тези хора имат страшно много имоти. Мат Деймън сега ще ви разкаже за къщата си, която той продава. Срещу скромните 21 милиона, Мат Деймън продава
къщата си в Pacific Palisades, което е квартал на Лос-Анджелес. Много зен къща, много дърво, много естествени материали. Уникален двор, само вижте масата навън до басейна. Доста е приятна. Доста е приятна с готините вентилатори отгоре. Прилича ми на нещо в Бали или някаква така готина, екзотична дестинация. Много як двор, много яка къща за Мат Деймън и неговите 43 милиона за 2023 година. Не си свършил лоша работа, Мат, браво, браво. Чудихме се, Мат, защо е толкова богат? Ако някой знае, моля ви се да ни кажете в коментарите. Не знаем всъщност Мат Деймън откъде има толкова много пари. И мисля да му пратим НАП. Номер 4 в класацията на 10-те най-високо платени актьори за 2023 година и техните най-високо скъпи платени домове е Райан Гослинг. Правилно. Райан Гослинг и неговата съпруга Ева Мендес. Всъщност те малко ни затрудниха, защото явно са много private хора. Много трудно намерихме снимки, но успяхме специално за вас. Пратихме хора до Лос-Анджелес да снимат, защото няма нищо в интернет. Проверете, няма нищо. И това е тяхната къща. Изглежда малко странно. Не мислите ли, че изглежда малко странно? Отвън е много красива, двора е много хубав, има супер много зеленина, много е яка къща отвън. Обаче вътре леко вехта, не мислите ли? Не е ли леко вехта? Решихме с моя екип, че това е защото Ева Мендес има кубински произход, Райан Гослинг е мъж под чехъл, Ева Мендес го юрка и е казала: искам да ми направиш къща като на баба ми в Хавана. Така живееш тя, така ще живееш. Това реши екипа, това е положението. Райан, 43 милиона, добър флекс. Номер 3 е Том Круз с неговите 45 милиона за миналата година. Проверихме имотите на Том Круз, стигнахме до 31 и спряхме да броиме, защото това просто не е нормално. 31 къщи, но сега ще ви разкажа за къщата му в Беверли Хилс. Къща е леко обидно за това имение, малко като да наречем лъва котенцето. Имението е огромно. Струва над 65 милиона долара или поне толкова оценено, защото Том не го продава. Не му трябват парите. Номер 2. Марго Роби със своите 52 милиона долара за миналата година от Барби. От Барби са. Марго живее в чисто бяла, чиста, красива, готина, симпатична къща с уникален двор и с басейн, където тя твърди, че започва сутрините си. Събужда се Марго и скача в басейна. Браво, Марго! Изглежда типично приятна дамска къща с много цветя. Марго изглежда много щастлива в къщата си. Сигурно, защото е взела 53 милиона миналата година. Може би, не знам. И сега разказах ви за вторият най-високо платен актьор в света за миналата година. И никога, никога, никога няма да познаете кой взима първото място. Аз като го видях се шокирах. Адам Сандлър проявява вкус за имотите си, много близък до вкус за обличането си, който не трябва да го наричаме вкус. Но в общи линии не само, че Адам не е качил снимки, за да мога да ви покажа на къщите си, ами малкото снимки, които имам, ми подсказват, че къщите му не са толкова добри, колкото някои от къщите на другите ни участници. Затова малко антикулминатично завършване с 73 милиона, които Адам е взел. Браво, Адам! Отлична година си имал. Звъни да ти направи някоя хубава къща. Имаме къща в Майами. Правиме, мога да се свържа с човека, може да се разберете нещо. Ако ви харесва това видео, нищо не ви пречи да ме последвате. Моля ви се, последвайте ме.